Това е началото на нощен хоризонт на 14 август. Тази нощ ще ви срещнем с човек, който се занимава с това да променя телата, да ги прави по-силни, балансирани и здрави. Милко Георгиев е кондиционен треньор, който преподава и специален вид хранителен режим, а именно високомазнино, ниско, въглехидратно хранене. Милко, да започнем от там, да кажем на слушателите какво означава кондиционен треньор. Кондиционният треньор се грижи за общото физическо състояние, физическата култура и способността на тялото да извършва някаква работа, като количество и като качество на работата. Най-популярна е работата при спортистите, тъй като те имат конкретни задачи да изпълняват с тялото си и затова там кондиционният треньор е неизменна част. Всъщност, така наречените, нали, най-грубо и неточно фитнес инструктори би трябвало да вършат това, което прави кондиционният треньор. Защото кондиционната наука, науката за кондиционирането, е нещо, което съществува от десетилетия и има своите методи за правилно, безопасно и полезно въздействие. Всеки труд, нали, дава резултат, но не всеки е най-прекия път. Ще говорим за това тази нощ. Кой е вашия метод да правите телата на хората по-силни, но ние силата сме я загубили като умение. Тя не ни е нужна днес. Качваме се в колата, превозвани градския транспорт, пускаме кафето от машината, работим на компютър. Никъде не употребяваме сила. Става ли по-слаб съвременният човек? Буквално става по-слаб. Даже хората не осъзнават, като казват, че искат да ослабнат, какво всъщност казват. Или аз ги питам, интелектуално ли, имунната ли система искате да ви отслабне, кое да ви отслабне. Не е въпрос човек да стане по-слаб, дори когато осъзнато иска да промени нещо в себе си. Поредно е да направи необходимото, за да се освободи от излишните мазнини, но не и да става по-слаб. Самата дума е самия израз, нали, за слаб човек е човек, който е болен, няма достъп до храна, затова в езика се казва, нали, този е слаб, защото той физически като сила, физическа сила е слаб, но причините са, че примерно е болен или гладува, т.е. да пожелаеш да отслабнеш не е правилната цел, а иначе съвременните хора се сблъскват, според мен, с два основни проблема. Единия е на социалната среда, на културата, и другия е на човешката физиология. На съвременната култура прави все повече неща извън човека, за така нареченото негово удобство, в което няма нищо лошо. Проблема е, че човека спира да прави каквото и да било със съзнанието си и с тялото си, и по този начин спира развитието си. В един момент следващите поколения, ако се продължава така, те ще са доста ощетени, защото знанието и умението ще е извън тях. А пък второто нещо от физиологична гледна точка е, че основното качество, което човека има, да не кажа, че е единственото, е адаптацията. И когато човек не прави усилия, за да промени себе си, спира да се адаптира, или, както харесвам да казвам, че когато по цял ден лежиш, се адаптираш към труп. Вие сте спортист. Спортували сте, нали така? На сърцето ми е тайквондо, иначе съм се занимавал с доста спортове. Но да кажем, че моят спорт е тайквондо. Каква музика харесвате?
Харесвам джаз и фънк основно. Колко години опит имате в тази област, Милко? Концентрирано 16 години в кондицията. Иначе в спорта 36 години. От 36 години спортувам целенасочено. Според вашия метод, нека да го обясним на нашите слушатели, тялото има нужда от 75% от калорите в храната да са под формата на енергия, останалите 25% от градивни елементи. Да, най-важното, което трябва да се осъзнае, е разликата между акта на храненето и акта на яденето. Тоест поглъщането, което аз наричам ядене, е различно, не винаги съвпада с храненето. Храненето означава ценни за тялото хранителни вещества да бъдат изядени. Но това да изядеш един бомбон или един камък не означава, че си направил хранене. И това, което казахте като проценти, е така. Тялото има повече нужда, ежедневна нужда от енергия, отколкото от градивни елементи, най-основно протеини. И тези 75% енергия трябва да идат предимно от мазнини и в по-малки количества от въглехидрати, което преди 15-тина години беше направо скандално. В наши дни е започнало да става и модно дори да се спазват нисковъглехидратни диети, кетогенни диети, палеодиети и всякакви други, за които в момента не се сещам наименования, които гравитират или са това, за което казахме. Високо мазнино, нисковъглехидратно хранене, както аз го кръстих 2005 година. А вие как стигнахте до този метод? 2002 година реших да се поинтересувам от кондиционно трениране. Защото преди каквото и да съм тренирал, работата на кондиционния треньор е извършил треньора по вид спорт, а в 99% и 9 от случаите те не са специалисти по кондиция. Лошото е, че си вярват, че са. Та 2002 година започнах да се интересувам и попаднах. Тогава интернет беше много по-малък, отколкото е сега, много по-целенасочен. И попаднах даже на един български сайт, на който бяха резюмирани други източници по отношение на тренирането и на храненето. И там в концентриран вид видях и веднага започнах да използвам концепцията за свободните тежести, висока интензивност на натоварването, интервално, високо мазнино, ниско въглехидратно хранене и други концепции за здравето включително, защото без да е здраво тялото, то не може да бъде производително, красиво или каквото и да било. Тоест всичките тези неща идват и е разумно да идват като следствие от основната цел – здраве. То в български много хубаво е казано – да си здрав. Това означава и като медицински статус, и като сила. Вие здрав ли сте? Здрав съм, доста съм здрав, но бих могъл да бъда още по-здрав. Да кажа на нашите слушатели, само че срещу мен в студиото не стои някой човек, който така има преекспонирана мускулатура. Напротив, ви изглеждате като атлет, но не сте от тези, как да кажа, фитнес маняци, анаболни момчета, които помпат мускулите целенасочено, за да бъдат много атрактивни. Вашата цел е друга. Вашата цел е мускулите да ви служат. Да, моята цел е движението. Докато, примерно, голяма част от споменатите момчета
подчинява движението на мускулите, което води до желания в повечето случаи от тях резултат, но унищожава моториката, унищожава стави и не води до нищо друго. Не може да бъде, това не е атлетизъм. Нали, да имаш мускули не означава, че си атлет. Атлетическите качества са различни от изгледа. Като говорихме за яденето и храненето, нека да обобщим трапезата, ако не на съвременния човек, на българина. Какво слага излишно в себе си българина? Прекалено много захар ли употребяваме? Прекалено много хляб ли употребяваме? Вашите наблюдения какви? Последните години нямам къде да го наблюдавам българина толкова, защото хората около мен, колегите ми в спортния ми клуб, се хранят по начина, по който аз се храня, близките ми и така нататък. Но това, което си спомням от българина, е, че на всяко едно хранене има нишесте под формата на хляб или картофи, или ориз, или боб, или някакъв десерт. И на всяко хранене има някакво газирано нещо с захар. Тоест българин яде много въглехидрати, яде и животински храни заедно с тях, с въглехидратите, което в случая е лошо, тъй като голямото наличие на въглехидрати не позволява доброто усвояване на протеините или на месото. Така че българина се храни грешно като цяло. Като казвам българина, нали, вие го поставихте като българин. Да, не казвам, да, че само да. Българина се храни зле. Всички по света се хранят зле масово. Но при българина това го има и в културата. Нали, сутрин трябва да има нещо тестено. Баничка, кифла. Нали, тези, които спазват някакви диетични неща, отново ядат въглехидрати, защото мюсли, банани, мляко. Отново грешни. Вие закусвате ли? Какво закусвате? Закусвам. Сега веднага слагаме една червена точка тук в ефира. Добре, казваме. Това не е препоръка. Вие закусвате така, нека да чуем. Не, то може да бъде препоръка, защото аз правя най-доброто за себе си, най-доброто, което знам. Но на масовия човек, този, дето го споменахме преди малко, това ще му звучи лудо. Така че не изключвайте радиоприемниците. Добре, нека да ви чуем. Закусвам последните 5 години сурови яйца. А пък последната една година и обядвам сурови яйца. А колко броя на едно хранене? И в моя случай, тъй като тренирам относително много, сравнено с масовия човек, нали, се движа повече. Второ, аз не съм фен на яденето и винаги трябва да ям повече. Нали, налагам си. Ако други хора са лакоми, аз съм точно обратното. И затова обикновено се стремя да качвам. Затова ям сега последните. Окей, днес съм изпил за закуска 15 L размер яйца сурови, обядал съм 12 и съм вечерял към половин килограм свинско месо. Добре, наистина хората, това ще ми прозвучи много, защото някои хора за цялото семейство не е купуват толкова, да кажем, дори за месец, но това е вашият начин и вие сте постигнали резултат за себе си и за други хора. За това ще говорим и за резултатите. Още веднъж да кажа, че това моето звучи крайно и наистина е крайно, защото хората имат кулинарни нужди. Аз съм в случая спирам на бензиностанция и ям, и продължавам. В кавички на бензиностанция, нали,
не държа бензина да е шарен. Да. Давам аналогия с зареждането. Затова ги пия тия яйца, не че аз харесвам също сготвена храна, плодове, зеленчуци, нали, сладки неща, всички тези неща ги харесвам и ги ям от време на време, като ми се прииска. Но на мене ми не ми е интересно храненето и заради това използвам най-ценното и продължавам да си гледам живота. Пиете чиста енергия. Ами да, стремя се да се храня максимално полезно и максимално кратко, за кратко време. Много по-интересно ми е да правя това, което правя извън храненето в живота си. Добре, някои хора пък не стават от масите, изпитват удоволствие, точно от обратното. Затова е интересна вашата гледна точка. Наистина, много сме се фокусирали върху храненето и това се отразява, особено на младото поколение, в килограми, в обездвижване, в демотивация, защото тези килограми водят и до някакви по-депресивни състояния. Не може подрастваш да тежи толкова много и да се чувства добре. Това трябва да е ясно на всички. Много въглехидрат и много стрес. Каква е връзката между двете неща, Милко? Природата на въглехидратите по принцип е експлозивна бърза енергия. Тя е необходима в малки количества, но когато е необходима, обикновено нещо много високо, интензивно и дори страшно се случва на тялото. Трябва да се замислим, че в човешкото тяло има много малка и ограничена способност за складиране на въглехидрати. Няколко стотин грама в черния дроб и още няколко стотин грама по мускулите, докато мазнините в същото време може стотици килограми да представляват. Та връзката между въглехидратите и стреса е, че много системи в тялото, виждайки високо количество въглехидрати в кръвта и това случващо се редовно, смятат, че тялото е под някакъв стрес и започват да реагират. Най-често срещано е щитовидната жлеза. Голямото количество въглехидрати я разстройва нея и я убива. И тя, най-грубо казано, се грижи за ритъма, с който работи организма, нали, най-малкото сърцето. Продуцира хормони. И въглехидратите са основната причина хората да имат проблеми с нея. Пример го давам и докато го казвах, се замислих, че перефразирах се, исках да кажа, че диабета, състоянието висока кръвна захар, убива в случая щитовидната жлеза. И тук веднага ще кажа, че хората си мислят, че диабет е, когато лекар им каже, че са застрашени или че го имат вече, всъщност десетилетия живеят в диабет, защото приемайки постоянно, целодневно на всяко хранене високи количества въглехидрати, те имат висока кръвна захар, висока концентрация на кръвна захар по цял ден. Буквално. Ама ние точно това правим. Когато сме под стрес, много хора се обръщат към храната, към всякакви закуски, неща в пликчета, сладки, десерти. Е, това вече е наркомания, нали? Хормони на щастието, които се отделят. Това, за което аз говоря, е странично. Добре, вие поемате ли въглехидрати? Да, много отговорно при това. Напоследък, примерно, каква е концепцията всъщност? Концепцията за въглехидратите при мен е, и това, което аз уча хората, е, че тъй като те не са есенциална на вещество, човешкото тяло няма нужда те да влизат отвън, то
то може да си ги произведе. И те могат да бъдат дори нула, което е невъзможно и непрактично, но малкото количество въглехидрати, да речем 10-15% от дневните калории, може да идва от каквото човек си пожелае. А е разумно да си пожелае нещо, което му е вкусно. Например, много по-вкусно е бомбон от шепа ориз. Да кажем, в ориза има 80% въглехидрати. В меда има 82, примерно. Тоест, ориза и меда имат сходно количество въглехидрати, но ориза не е толкова приятен, колкото меда. Просто е така да си го сложиш в устата. И в моя случай аз съм избрал червената напитка, рекламирана чрез Дядо Коледа. Добре, позволявате ли си примерно понякога се поглезите с нещо, което казвате бомбон, нещо, което е извън няма нужда този да се, метод. Няма нужда да се глезят, защото аз току-що казах, че в този начин на хранене е предвидено и е по-добре всеки ден да прегрешаваш, отколкото да се сдържаш и да преядеш някога, нали, да видиш една баница и да се хвърлиш в нея. Яш баница всеки ден, ако това е най-важното нещо, но просто яш по-малко. И важното нещо при сладките неща е да ги държиш максимално дълго време в устата и да преглъщаш слюнката и да се наслаждаваш на това, което търсиш, сладостта, вместо да ги гълташ. Като количество. Да, това е трик, с който да може да ядеш по-малко въглехидрат и да получаваш повече вкус. Затова казах, че съзнателно подхождам към въглехидратите. Какво е вашето мнение за умереното вегетарианство? Това е първият ми въпрос към вас. Вторият ми въпрос. А казахте, че изяждате по 10-15 яйца на ден. Правилно ли съм ви разбрал? На хранене. На закуска, господин Василев, на закуска. На закуска. Господин Василев, как сте жив? Добре. Това сте за моите въпроси, защото тук възникват много по-въпроси, като холестерол, като някои други заболявания, свързани с яйцата. Сега, едно по едно. Първият слушател попита. Така, вашата система срещу диабета, това му е направило впечатление, че може да предпази своето тяло от атаката на това заболяване. Да се предпазим от диабета, да. И после от холестерола. Значи за диабета най-важното нещо е да се ограничи до минимум нишестето, което представлява глюкоза, голяма сглобка от глюкоза. Това са бобени, зърнени, кореноплодни, като картофите. Най-страшното ориза от тях. България може би не го яде толкова много. Значи тези неща трябва да направо да се махнат от храненето. А ако човек го е докарал до там, че да има вече симптоми, 100% трябва да ги махне. И съответно трябва да върне естествения източник на големи количества енергия. Това са мазнините. Като яйцата са голям източник на мазнини. Примерно правилно транжираното свинско също е такова. Неправилно транжираното е, изрязани са всички мазнини и останало само мускулната тъкан. В такъв случай трябва да се върне мазнина под формата на масло, сланина, мас и сирената от пълномаслени млека. Също има достатъчно мазнини. Белег за това, че има достатъчно мазнини, ако на 100 грама сирене или кашкава има над 330 килокалории. Ако са под 300, със сигурност е било обезмаслено млякото, което
не е окей, както се казва в наши дни. Добре, учудват се хората, че поемате такова количество яйца. Казахте за днес 15 и 12, днес, 27. 27, да. Ами сега, ако приемеме, че аз ги смятах сега за последните, пак на някаква хрителна лекция изчислявах, окей, да кажем, че за последните 10-15 години, сега в ефир не мога да го сметна, но съм изял, да речем, 60 000 яйца. Или бях изпил 60. Чекайте се секунда, нали, това не е блиц телевизионно предаване, тук има време. Да кажем, че съм ял средно 15, нали, защото има дни, в които не съм ял особено през годините. 15, айде 10 години, да не са 15 по 10 по 365. Да, 55 000, точно това съм бил смятал. 55 000 яйца. Като последните близо 5 години някъде ги пия сурови. Като спазвам две правила. Нали, сега, едното е, ще скочат всички био и така нататък, че на съображение за сигурност пия яйца от кокошки затворници в бетонни затвори и клетки, защото вероятността те да бъдат заразени е нулева за момента, по моя статистика. И второто нещо е, ако е спукано яйцето, не го пия. Нали, варя го. Защото хората ги страх салмонела. Салмонелата трябва да била болна кокошката, за да я има в яйцето. И ако целостта на яйцето не е нарушена, дори да има някакви бактерии по черупката, те нямат хранителна среда, където да се разраснат и да станат заплаха. Може би и друго имаше предвид господин Василев, че така еднообразната храна по принцип оказва влияние на някои органи, бъбреци и това едно. Вие казахте, че не се храните еднообразно. Хората ги притеснява холестерол. Сега ще кажа за холестерол по отношение за еднообразно. Основен мой принцип е пълноценно еднообразие. Тоест да правя и да се храня с пълноценни неща, нали? Да, тренировката ми да е пълноценна, да ми дава много ползи, не е само една полза. И храната също да е пълноценна. Яйцето е най-пълноценната храна, освен смляното прасе. Ако вземем едно прасе и го хвърлиме и го смелиме на пастет, това е идеалната храна. Не знам как да стигна до нея, нали, къде да си я намеря. Затова яйцето е най-лесната храна, тъй като яйцето съдържа всичко, което е необходимо, за да се създаде един цял организъм с всичките органи, които може да си представите. Една птица или не птица. И хората не познават природата на холестерола и са подвластни на, не мога да кажа, нали, че има някаква... Минал съм през етапа с конспирациите, защото в началото, когато започнах да се интересувам от правилно хранене, всичко звучеше на 180 градуса от масовото. И аз взех да си задавам въпроса какво става, защо е така. Пари и глупост, това е отговора. Конспирацията е прекалено добре измислено, за да е факт. Човечеството са много по... глупави са причините и те са пари, алчност и глупост от другата страна. Тоест природата на холестерола е, че той изгражда всяка една клетъчна мембрана, т.е. всяка една клетка се изгражда и от холестерол. Затова го има в яйцето, защото яйцето е материал за много клетки на цяло животно. Затова го има в млякото, защото в маслото, което е извлек от млякото, което е храна за животните и така нататък. Холестерола, от него се правят всички стероидни хормони, половите хормони. Тестостерона директно се прави от холестерол. Там се прави естрогена. Витамин D3, който е хормон. Хормон, който казва на тялото да използва калция. Той се прави от холестерол. Даже се казва витамин D3, този хормон, кръстен витамин, се казва холекалциферол. И идва от холестерола, служи за усвояване на калци.
Сега аз ще си довърша още да. Малко тук от предишните слушатели и до Асен ще стигнем. Цялата лъжа и глупост за холестерола седи върху едно нещо, което до ден днешен се нарича липидна хипотеза. Който не знае какво е липид, аз ще му кажа най-просто казано, това е мазнина. И ако не знае какво е хипотеза, това е нещо, което е предположение. Тоест 70 и повече години това нещо седи хипотеза. И на тази хипотеза се основава целият страх от холестерола. Така че как съм жив с толкова много холестерол, не е въпросът как аз съм жив, а въпросът е как Марк Твен е стигнал до истината, че докато истината си връзва обувките, лъжата обиколила земята. Да речеме, нали? Не съм аз въпроса, въпросът е всичко друго. По отношение на метода за хранене, който, нали, казваме, че е мой, мое е даденото приложение, но тази идея всяко едно десетилетие на 20 век е имало някой, който да е, или някои, които да я пропагандират на фона на грешката в храненето. Даже в залите ми, тренировъчните, има разпечатани за главните страници на списание Time от 2015 година, някакъв май, може би беше, в което има една стружка масло, краве масло, и пишеше защо учените бяха, нали, яще масло или яще мазнини, си спомням, защо учените бяха в грешка. Тоест, това не е вече такава тайна, че е станала грешка, като се говори срещу, да се говори срещу холестерола. Просто хората бавно ги научават тези неща. Нали, това, за което аз говоря, даже вече хората, които идват на хранителните лекции, не спорят с мене, защото това е станало поп-култура, кетогенното хранене, както казах, и така нататък. Но все още има хора, нали, за които това звучи скандално, нали, някои си мислят, че, нали, даже е заговор и така нататък. Всъщност е въпрос на информационни технологии. Информационни технологии е не да имаш новия едикъв си телефон, а да знаеш как да боравиш с информацията, как да я намираш, как да я разпознаваш, как да я използваш. Така, холестерола е супер ценно нещо. Умерено вегетарианство, нямам представа какво означава умерено, но когато аз искам да нахраня човек, да вкарам частите за човек, като приемем концепцията за машина, защото ние сме биомашини, ясно е, че човека е най-близо до човека. Но тъй като човекоядството го прескачаме, отиваме до животните, които са по-близо до човека, като структура, като ген. Това е прасето, нали, да кажем. Тоест яденето на прасе е най-пряката бабешко-логична връзка. Нали, растенията са по-далеч от човека. И да не кажем най-далеч. Затова всяка една стъпка по посока вегетарианство, камо ли веганство, е грешна. Влиза се в грешна е от физиологична гледна точка. Сега тези, които не искат да убиват животни, аз също не искам да убивам на животни, и сега ще кажа моята гледна точка по въпроса, която мисля, че съм я прочел някъде, вече не помня. Но загубих си мисълта и ще кажа за гледната точка. Тоест, аз когато изяждам плътта на едно животно, поемам отговорност какво ще направя с неговата плът. Нали, ако аз като едно човешко същество, което е с повече възможности от животното, мога да направя добри неща, каквото и да значи това, или да живея по праведен начин, значи всичко е наред. Метод, който не е много близък до начина,
по който всички ние живеем, но пък Милко се чувства добре, в добро здраве и е поставил пред себе си цел, а тя е здраве и активно дълголетие. Какво означава, Милко, това активно дълголетие? Първо да уточня, че не съм в добро здраве, а съм в отлично здраве. И мерилото за здраве е не дали си болен, а каква кондиция имаш, каква производителност. Нали, дали можеш една 50 кг турба цимент да я качиш до 10-ти етаж и след това да си готов да правиш нещо друго. Колко тежко дигате? Достатъчно за теглото ми. Нали, неща на... Значи силата не е единственото качество. Нали, примерно мога да дигна 150, каквото и да значи това. Но силата не е единственото качество. Най-важното е движенията, които човешкото тяло има потенциал и е проектирано да прави, човека да ги овладява, да поддържа тялото в такава мобилност и мобилизация, че да може тялото да ги прави тези движения и човека да се научи със съзнанието си да ги владее движенията. Имам предвид дали си разтегнат, както казват хората, за да можат да могат крайниците ти да отидат в някакви по-крайни положения. И второто е там да владееш някакви движения. Тоест, това да клякаш, да ходиш, да тичаш, да усукваш тялото, да дърпаш, да буташ. Във всяко едно от тези движения има най-оптимална постановка на ставите, най-оптимална траектория. Да ги научиш тези неща, как да ги сливаш движението от едно в друго. И това е като да се научиш да танцуваш, да кажем. Не е просто, всеки може да си танцува. Да, всеки в дискотеката танцува, но едни танцуват и са танцори. Проблема с ставите е доста сериозен при много хора и не знам колко това зависи от храненето, но определено зависи от спестяването на движение, от начина по който живеем, легнали, седнали. Може ли от някакъв етап нещата да бъдат обратими? От или до някакъв етап? Ами, не знам ли, идват ли при вас хора, които вече са с проблеми? Всички хора имаме проблеми. Не говоря с хранене, не говоря с тренировки, нали, с вдигане на тежести. Един човек, който казва, боли ме, не мога да разгъна ставата. Сега, системата, която имам аз и колегите ми, с които работя, като треньори, тя е толкова комплексна, че включва в себе си рехабилитация, прехабилитация и правя на хората силни. На мен ми се иска да кажа кондициониране, но окей, силова издържливост. Обръщам внимание на рехабилитацията и прехабилитацията. Прехабилитацията означава... Окей, рехабилитация е направил си нещо грешно и си се контузил. Или са те контузили. Като с външна намеса. Прехабилитацията намира слабите звена и ги отстранява. Преди да се е случило нещо. И намалявайки вероятността да се случи това нещо до минимум. А хората, които идват, някои идват защото са изпитали болка, други идват защото им е дошло съзнанието, че не е окей да са това, което са. И всички имат сериозни проблеми с мобилността, с контрола на тялото, с движението. Дори хора, които са тренирали години, имат същите тези проблеми, защото те просто са влагали времето и усилието си по неоптимален начин. Някой от тях е доста грешен. И връща ли се мобилността на ставите? Всичко се връща с малки изключения. Но всеки може
да достигне достатъчно добра мобилност, сила, владение на тялото. Въпросът е да вложи себе си, да е на правилното място при правилните треньори. Помена инженер Димитров, че много добре му се отразило тичането. А вие правите това спринтово. Защо спринт? Защо не е така в тръс, както хората тичат бавно в парка? Да, да, хубав въпрос. Най-резултатният и енергопестящ начин на трениране е високоинтензивния интервален. Тоест, напъваш се много, след това си почиваш, след това правиш следващата серия. Много тежка серия, достатъчна почивка, много тежка серия. Не монотонно. А на каква дължина? Примерно хора, които не са подготвени, колко могат? При спринтирането обикновено най-добрият съвет е, когато се затичат, като достигнат максимална скорост, а то ще бъде доста скоро, след като са тръгнали за нетренирани хора, да продължат да тичат, докато успяват да поддържат тази максимална скорост. Обикновено това не би трябвало за обикновен човек да е повече от 40 метра. Пак казвам, максимална скорост, не е да си мислят, че спринтират. В секунди всеки спринт над 10-11 секунди със сигурност е спрял да бъде след 8-та секунда спринт. И такива спринтове се правят между 5 и 10, зависи човека на какво ниво е. Но монотонното и дълго тичане, аз не харесвам думата бягане, защото трябва някой да те гони, за да бягаш. За мен това е тичане. А монотонното и дълго тичане при една грешна техника, 99% от хората и 9 имат грешна техника или някакви грешки в техниката, това мултиплицира хиляди пъти тази грешка и унищожава ставите. Второ, при бавното тичане мускулите не се стягат толкова, колкото при спринта, и не предпазват ставите. Отделно вертикалната компонента е много по-голяма при бавното тичане. Докато при спринта мускулите са максимално стегнати и обират каквито и да било грешки в ставите или ги намаляват. Крачките са много по-малко. Резултатите за общата кондиция са най-добри. Работите и с деца с проблеми и въобще и с хора с проблеми, с сколиози, лордози, кифози, въобще гръбначни. Да, децата, проблеми. Това е много важно да се каже. Да кажем за мускулите, които държат гръбнак. Децата получават гръбначните изкривявания като резултат от рахит. То е липса основно на витамин D и усвояемост на калция и отделно на анаболни хранителни вещества, да ги кажем. Така, нали, анаболни означава за растежа на тялото, не означава да си биеш инжекции в фитнеса. Анаболни хранителни вещества, животински мазнини, протеини. И децата не ги ядат тези неща, вътрешни органи не се ядат в наши дни вече. Та гръбначните изкривявания при децата са от рахит. Всеки може да търси в интернет връзката между тези две неща на английски. И останалите хора, не е проблема, не е мускулен, проблема е на растежа, защото става бурен растеж без необходимите хранителни вещества. Без някой да поддържа, имате предвид? Без хранителни вещества и растежа е некачествен, най-грубо казано. Докато при другите хора с патологии по гръбначен стълб или където и да било, това е от грешни стойки, атрофия на мускулите. Всичко това се работи. Нали, тази система, която съм изградил аз, тя работи абсолютно всички тези неща. Има един гръбнак от движения, които са клек, напади, преси, усуквания и така нататък, по стандартни фитнес неща, да ги кажем, и успоредно върви линията с мобилността, успоредно върви линията с изправителни движения. Тоест всеки един човек получава освен
гръбнака на системата. Да кажем като една система, като карате, примерно, като се абстрахираме от ритането и така нататък. Но това е една система, която има определени движения, които са оптимална траектория, имат, всеки ги заучава. Отделно, ти ако имаш някакви нужда от пре и рехабилитация, освен каратето, те учим и на тези неща. И пак повтарям, под карате имам предвид нашата система за трениране, която е нещо, което човек може да изучава цял живот. Тя е разделена на нива, също така нататък. Не казахме на нашия слушател какво е дневното меню за един такъв активен човек като него по вашия метод, без уточнявам за слушателите да казваме, че това меню е подходящо за всеки един или пък на 100% трябва да се включите, да се вслушате в този съвет. Просто човека се интересува. Кажете му, какво според вас е подходящо за един мъж, който работи в земеделието и практикува и скално катерене, значи той е активен човек. Ако кажа на един активен мъж, който работи в земеделието и се катери нещо конкретно, хората ще разберат, че това е за нещо специфично. Затова просто ще дам какво всеки един човек е добре да прави за себе си. Ще да кажа трябва, но е добре да прави. Така. Да. На всяко едно хранене, за да бъде то хранене достатъчно пълноценно, трябва да присъства поне едно от трите неща, които е месо. Като под месо имам предвид животинската плът като цяло, особено вътрешните органи, които концентрират хранителни вещества ценни, не само мускулното месо, което е червеното, и или яйца, и или зрели сирена. Наистина зрели сирена, защото прясното сирене е оксиморон. Прясното сирене е буца мляко. Мека буца мляко. То не е станало на сирене. За да е сирене, трябва микроорганизмите, които са заселени в млякото, да са живяли при оптимални условия достатъчно дълго време. Минимум 3 месеца. Минимум. Добре, това изяснихме ли го? Защо не мляко, а сирене? Защото, за да се усвоява млечния протеин, тези микроорганизми трябва да са отделили ензими, да са преработили съдържанието на млякото до нещо усвоимо от нас и пълноценно. И отделно, че те са там, за да ядат лактозата, захарта. И те ферментират, изяждат лактозата. Ферментация, усвояване на въглехидрати в отсъствие на кислород. И това го правят в кислото зеле и така нататък бактериите. Като успоредно с това нещо, са добре дошли подправки, но не агресивни, люти, да кажем. Зеленчуци, домати, краставици, тиквички, репички, всичко, което е с ниско съдържание на нишесте, нали, не картофена салата. И така. И това. Кафе пиете ли алкохол? Позволявате ли си? Не пушите, разбрах. Не си позволявам алкохол, защото не си забранявам алкохол. Uh-huh. Да, пия всеки ден алкохол. В рамките на 5% от дневните ми калории. И да речем, това е около едно малко концентриран алкохол, 40%. И кафе пиете? Пия кафе, което е като цяло да ме прощава онзи горското дърво, дето е с кафето и ми е приятел. Кафето по принцип се мъча да го спирам. Добре. Защото ми е вид, първо кафето дехидратира, второ е вид пристрастяване, така едно кафенце, има един рефлекс към него, не ми харесват тия работи, но харесвам кафето, пия всеки ден, все още. Как се виждате остарял в бъдещето? Някой дава ли така гаранция, че наистина ще постигнете с подобен начин на живот, защото това е и начин на живот, и начин на мислене, казахте, и близките ви около вас, и семейството ви, всички мислите еднакво, че ще постигнете
този резултат и тази цел, която сте си поставили, дълголетие и то активно дълголетие? Да мислиме еднакво не е правилно казано. Нека кажем, че използваме тези методи за физическо проспериране. Докато веганството използва запасен механизъм и се оцелява. Нали, хората в наши дни лесно са вегани, но ако имат наистина много тежки натоварвания, малцина ще успеят да стигнат. Там познавам само един веган, който е в добра форма, но той тренира ежедневно и живее на чисто и спокойно място. Так, какви са гаранциите, че ще се постигне това нещо? За момент абсолютно всички наблюдения, които имам върху себе си, треньорите, които съм обучил, работя с тях, клиентите, които са над 10 000 със сигурност. Само извинявайте, по скайп се опитва един наш слушател. Да, слушам ви. Опитва се да се свърже с студиото. Всичко това ми говори до момента, че абсолютно прав Вилен е пътя. И няма нещо, което... Аз не съм фен на свинското и на жълтъците. Аз ги ям, защото това съм открил, че е най-доброто. Хубаво е, Милко, че хората мислят в тази посока. И може би колкото по-рано човек се замисля върху своето здраве и своето състояние и кондицията на своето тяло, толкова по-добре. Аз съм убеден, то няма нужда да вярвам, аз съм убеден, че методите, които използвам, работят и че са в пъти по-добри от много неща, които хората правят. И съм се замислил, добре, защо хората ги правят другите неща? И единственият отговор, който имам до момента е, че не са достатъчно честни спрямо себе си. Да си кажат, ще посвета 3 месеца на еди какво си и ще видя какъв резултат ми дава. И след това ще реша дали ще продължа или ще сменям. Това е най-важното нещо. Иначе всичко друго са подробности. Дали са 15 яйцата или са 2 и прасето дали е черно или бяло и дали е сутрин или вечер. Това са подробности, които са по-малкият проблем от това какъв избор правим и дали сме честни за себе си. Не кажем, че нещо, което не сложих във вашето представене, че вие сте компютърен програмист. Вие като образование сте точно тези хора, които би трябвало да прекарват ежедневието и денонощието пред компютъра. Затова се махнах, защото цялата среда е убийствена там. Mm-hmm. Нали? И половината са клещави, другите са дебели. Само се мързелува, хили се и се самозадоволства, нали, от високите заплати и от матрицата. Да гледат хората матрицата филма, не знам и аз какво да кажа вече. Колкото и конкретен да бъде човек, колкото и доказателствен да бъде, каквото и да направи, хората от другата страна, ако не са готови да си излезнат от собствената матрица, по-добре е да не им се изпречваш на пътя. Добре, аз пък ви благодаря, че ни представихте вашите виждания. Да, наистина количествата, които вие така поемате, това са за един човек, който от години практикува този метод. И поема по 2 литра кола и 4 хляба и половин литър ракия или 1 литър ракия, да. Това моето е стряскащо. Така е. Да, но въпреки това хората ще се замислят върху начина си на хранене, върху това, което е добро за тях, не казвам това, а това, което те намерят като собствен метод. Ето като инженер Димитров, който с манджите на тъщата е загубил форма и се е върнал с тичане. Да, това е начина да се замислите и да поправите нещо, докато е време, защото активното дълголетие е близо са тези години, в които вече няма да може човек да върне нищо, а тялото ще му е нужно, за да му служи, да бъде силно. Благодаря ви, Милко. Нещо забравихме ли да кажем на хората? Лека нощ.